На всеки 30 минути в света изчезват морски треви с размерите на футболно игрище. Този темп е дори по-висок в Черно море. През последния век сме загубили повече от половината от морските треви по нашите брегове. Тези цифри не са просто статистика. Това е тихият вик на нашите морета. А сега, ето един въпрос към вас. Знаете ли, че има съкровище, което тихо расте, произвежда нашият кислород, съхранява нашият въглерод, приютява хиляди живи същества и защитава нашите брегове под повърхността на морето в продължение на милиони години? Това съкровище са морските треви. И днес ще ви разкажем тяхната история. Морските треви не са водорасли. Те са истински растения. Цъфтящи растения с корени, стебла, листа и пясъчни цветя, които са мигрирали от сушата в морето преди милиони години. В Черно море имаме два ценни вида – Зостера марина и Зостера нолти. Тези зелени треви се простират от кая Кьой до Инеада, от Бургаският залив до бреговете на Одеса, от делтата на Дунав до Крим. Дори и да покриват само по-малко от 1% от океаните, те поддържат 20% от морския живот. Почти половината от видовете риби с висока търговска стойност преминават критичните етапи от жизнения си цикъл тук. Морска трева от 1 квадратен метър произвежда до 14 литра чист кислород. Това се равнява на дневната нужда от кислород на двама възрастни. Те произвеждат повече кислород от тропическите гори с същият размер. Но основното чудо се крие в съхранението на въглерод. Морските треви са шампиони в съхранението на син въглерод. Те съхраняват въглерод 35 пъти по-бързо от тропическите гори. 1 хектар морска трева може да погълне 1000 тона въглерод от атмосферата и да го зарови в морското дъно. Това е количеството въглерод, отделено от 200 превозни средства годишно. На дъното на Черно море се намират въглеродни запаси от 5000 години. Но, моля, обърнете внимание, когато морските треви изчезнат, в атмосферата внезапно се отделя въглерод, който се е съхранявал хиляди години. Поради тревите, които сме загубили в Черно море, милиони тона въглерод са се върнали в атмосферата през последните 50 години. Ако искаме да постигнем целите на Парижкото споразумение за климата, морските треви са нашите най-силни съюзници. Морските треви са родилната зала, детската градина и хранителният център на океаните. 114 вида от 180 вида риби, живеещи в Черно море, преминават най-критичният период от живота си тук. За 1 кг ципура и 1 кг лаврак са необходими 100 квадратни метра и 150 квадратни метра здрава морска трева. Рибата на вашата маса означава морска трева с размерите на футболно игрище. Делфините преследват рибата, ловувайки я в тревите. Морските костенурки консумират до 2 кг трева. Хиляди микроорганизми живеят в шепка почва от трева. По бреговете, където няма морски треви, броят на младите риби значително намалява. Годишният принос на 1 хектар трева за риболова е десетки хиляди евро. Икономическата стойност на общите треви в Черно море достига стотици милиони евро годишно. Споменете си бурята, която удари Черно море в 2019 година. Бреговете, където имаше треви, не пострадаха и нямаше почти никакви щети. Ами тези без треви? Щети за милиони евро. Как работят морските треви? Едно листо е като малък вълноброн. Трева с височина до 100 метра значително намалява енергията на вълните. Корените им стигат до дълбочина на 1 метър и обгръщат морското дъно като гигантска мрежа. По бреговете с трева ерозията е само няколко центиметра годишно, а по брегове без трева достига 30 сантиметра, което е десетки пъти по-голяма разлика. Цената на изкуствен вълноброн за защита на брег с летник дългост 1 км е 5 милиона евро. Морската трева прави това безплатно. 1 хектар тревна площ филтрира 50 000 вода в ден, абсорбира азота и фосфора, идващи от земеделието, и пречиства водата. Чистата вода и защитените плажове означават туризъм. Плажове с трева привличат повече туристи. За съжаление, тези съкровища бързо изчезват. Кой е виновен? Ние, хората. Котви за лодки.
200 лодки пускат котва в Бургаският залив всеки ден, всяка причинява щети от 30 до 50 квадратни метра. 1 милион квадратни метра трева изчезват в един сезон. Крайбрежно строителство. Стотици тревни площи изчезнаха поради строителство на пристанища в Турция, Одеса, Констанца. Стотици хектари трева. Торовете, падащи от земеделските полета на Молдова и Украйна, задушват тревите. Десетки хиляди пластмасови отпадъци попадат в Черно море всяка година. Незаконен риболов в Стралинг. Стотици операции всяка година са всяка са щети от 5 хектара. Общо хиляди футболни игрища. Климатични промени. Морската вода се е затоплила с 2 градуса. През лятото на 2022 година десетки хектари трева изчезнаха за една седмица в България. Когато всички тези тетбет се съберат, 90% от черноморските треви са застрашени. Но има надежда. България, Украйна, Молдова и Турция си сътрудничат. Проектът Carbon Binding Blue Black Sea обединява 4 държави за морските треви. Морето не познава граници, рибите не носят паспорти. Тревите, умиращи в една държава, влияят на екосистемата на друга. Замърсяването на Молдова влияе на Украйна, тревите в Украйна влияят на Турция, а решенията на Турция влияят на България. За пръв път се провежда съвместно картиране в 4 държави. Подготвя се съвместна учебна програма, 30-часова учебна програма на 5 езика, ръководство от 60 страници. Предлагат се общи стандарти за ОВОС. Задължителна оценка на въздействието върху 100-метровата тревна граница. Изчисляване на въглеводният отпечатък всяк проект. Подобно сътрудничество значително намали лозата трева в Средоземно море. Хиляди хектари трева са възстановени в Балтийско море. Защо не и в Черно море? Не е нужно да си супергерой за разнообразие. 16 милиона крайбрежни жители, 16 милиона потенциални защитници. Лодкари, използвайте шамандро и не пускайте котва върху тревите. Дайвери, наблюдавайте, докладувайте, не причинявайте щети с плавниците си. Рибари, докладувайте за всякакви незаконни трали и схвърляне на треви обратно в морето. Туристи, не оставайте буклук зад себе си, събирайте каквото видите. Деца, учете се, разказвайте, публикувайте в социалните мрежи. Всяка пластмасова бутилка, всяко правилно закрепване, всяко съзнателно поведение има значение. Нашето послание е толкова ясно. Морските треви трябва да бъдат включени в наредбите за ОВОС, трябва да бъдат признати като критичен хабитат, трябва да бъдат взети под законова защита, стойностите им трябва да бъдат изчислени всеки проект. Ние, България, Украйна, Молдова и Турция, трябва да предприемем общи действия. Защото морските треви не са просто растения. Те са нашият кислород, нашето съхраняване на въглерод, дом за нашите риби и щит на нашите брегове. Да ги загубим, означава да загубим бъдещето си. Морските треви са при всяко вдихване. При всеки парче риба, при всеки чист плаж, при всеки защитен бряг. Сега нямаме луксуса да си позволим, не знаехме. Знаем, виждаме, разбираме. Сега е време за действие. Утре може да бъде твърде късно. Да защитиш морските треви означава да защитиш живота. И не забравяйте, без морските треви нашите морета ще бъдат само солени води.